Добре дошли в златното издание на Едва ме нави. все още жалкото подобие на шоу, където някой път ще се сблъскам с препятствията, които ми поставяте. Мартин Димитров ме предизвика да имитирам PewDiePie. Коста, братлета, аз съм Цурипай и днес ще играем Тетрис. Господи, толкова е забавно да гледате как се прави, че ми е забавно. Майко, не мога да дойда на погребението на Лиля. На работа съм. Технически е работа, майко. Ами аз никога не съм ви обичал. Чакай, печа мене, галабесана, кашарапе. Прави го за парите, прави го за парите, прави го за парите. Гледайте ме утре, когато ще играя руска рулетка с всички патрони. Брофестинг. Кристияна Накова ме предизвика да си обуя гащите без ръце. Обух се още ни гащи, защото се случваха твърде много неща тук долу. Нека започваме! Лирика нельзя назвать, что рождает эти миллионы. Сега пробвам с тениската. Как да се облика тениската без ръце? Глупост, брат. Глупост. Александър Кузманов, който има много забавна страница, исторически хумор и който вече има да ми дава 2 лева, ме предизвика преди 5 години да направя пародия на Властелина на пръстените. Значи аз съм властелина на пръстените, властелина на лаптопите, властелина на DVD-тата, властелина... Кой ще бъде изгонен завинаги от Survivor, острова на Фродо? Тъй като Преслав е стотем, той гласува първи. Гласувах за Юлия, защото ни помага на отбора, сумява ни духом и ми сипва кал в носа докато спя. Аз не знам какво очаквахте, този филм не съм го гледал. Един фен ми изпрати подарък. Нека видим какъв е. Подаръкът е всъщност телепортер. Василена Каджиеванова ни предизвика да нарисуваме портрети на 3 известни личности. Имаме по 2 минути за всяка рисунка. Си го живем. 3, 2, 1, так. Приключи. Кой те бе? Леди Гага. 2 минути. Защо ли съм точно? Стоп! Съм само на скица. Скица. Али Раза. 2 минути. Трети рунд. Това изглежда като някаква корица на българска книга без сила. Моя изглежда като тройка по рисуване на второкласник. Ти от кога може да рисуваш? Аз като малък имах по 8 часа рисуване на седмица. Кристиян Огнянов ни предизвика да изядем домат по най-сексапилния начин.
Харесва ли те, мръсница? Емо, кефи ли кутията? Да се разкърша тук с тази кутия. Добре, вече мога да я прибера. Офа, и без той съм тука. Румен Алексиев ни предизвика да видим кой ще псува най-много за 30 секунди. Аз не мога псувам. Аз не мога псувам. Пичко ти матор на... As I reach for a peach, slide a ride down behind the sofa in Saint-Tropez. Николай Стефанов ме пита дали бих си направил друг YouTube канал и за какво би бил той. За грим и мода, много ясно. Здравейте, мои малки кифлички, мои малки кексчета, мои малки свински ребра с лук отстрани и с малко сланина. Вие гледате Мейкъп Мантинела. По случай 14 subscribers ще избера един човек от коментарите, който ще получи каквото пожелае. Майко, спри да мънкаш! Откъде да знам, че иска видео как се биеш с алигатор? Ретни го в глезена! Както правиш с нас, да, като искаме да ни кърмиш, да. Hoochie. Good. Както виждате, това са Кристиан Танев и Само Кристиан Танев. и Анонимас тук. И може да намерите канала им в описанието. Много са готини и аз ги обичам най-сърдечно. Притежават моята любов. Това е Емил Конрад. Можете да намерите всичко негово в описанието. Не всичко, надявам се. Надявам се да остане. Адресът, че няма да има, не се притеснявай, да. Или пък ще има. Време е да си кажем Ciao, ciao.